дойдоха в този ден на откриването, да ни уважат и да видят нашите произведения, направени с толкова любов и така хубаво съчетани заедно тук на тази наша обща изложба. Благодаря на своите фейсбук приятели от Варна, повечето от които не познавах лично, но дойдоха тук да ме уважат и да се запознаем, да поговорим, да докоснат нещата ми и да пообщуваме. Това, което исках да кажа е, че идващия Коледен празник е наследил един древен празник, с който се е почитало раждането на Слънцето, раждането на новото Слънце, раждането на новата светлина. И в тези дни, които предшестват Рождество Христово, Коледа, ние търсим светлината в нейните многообразни проявления. Знаете, че има свят благодарение на светлината и тя се изявява чрез този свят по различни начини, в зависимост от материята, с която всеки от нас работи. Знаете, че светлината, физиците отдавна доказаха, че е и частица, и вълна, т.е. енергия и материя, която всеки от нас е претворил по своя начин, със своя материал, с който работи. И реално тук всичко, което можете да видите, е излязло от една идея, от сърцата ни и се е превърнало и материализирало в тези прекрасни произведения, които сме подредили за наша и ваша радост. Искам да благодаря на всички отново и да ви пожелая приятна вечер, приятно общуване с нас и нашето изкуство. Диана Разанова.